Април е месецът на спорта и по този повод Yetel са ви приготвили игра с супер награди от Huawei, за да може всяка тренировка да е още по-приятна. Един от вас ще спечели смарт часовник Huawei GT4, друг ще спечели тези страхотни Huawei FreeClip слушалки, а 10 от вас ще спечелят Huawei Band 8. Ако много искате някоя от тези награди, последвайте профила на Yetel в YouTube и отговорете на въпроса като коментар, какво ти помага да спортуваш активно. Повече информация за играта в описанието под видеото. Много ми е приятно, аз съм Дон Брутар и вие се намирате в Smart Review, рубриката на Yetel. Днес ще ви представя едни наистина запомнящи се с дизайн True Wireless слушалки. Модела Huawei FreeClip. Слушалки, които когато получих си казах, боже, това са поредните True Wireless, които ще трябва да ревюирам. Истината обаче, че само след няколко часа ползване, наистина, първо, че не ги усещах на моите уши и второ, успявах хем да чувам добре звука, хем да водя приятно разговори, хем и да разбера какво се случва около мен. Но сега ще ви запозная и точно защо е така. Започвам с ключовите параметри за мен. Първо, Open Fit Design. Знаете, тествали сте, имали сте слушалки, които се вкарват в ушите, което означава, че след известно време започвате да усещате една болка. Тук аз ги ползвах 3 часа единия път, другия път 4 и нямаше нито болка, нито тежест. Някакво неудобство. Така че за мен определено това е бъдещето и този Open Fit Design е нещо, което на мен изключително много ми допада. Второ, лява или дясна слушалка да бъдат взаимозаменяеми. А не да гледаме къде пише L, къде пише R. Винаги го има този приятен момент. Удобство, отново искам да кажа. За мен основен параметър е, когато водя разговори, когато ги използвам навън за разходка или дори бих казал, въпреки че това не са спортни слушалки, за лек джогинг, то аз да не ги усещам и по никакъв начин, когато водя разговори, те да не ми казват, че ме чуват слабо или тихо. Проверях няколко разговора и нямах никакъв проблем. Хората от среща ме чуваха без проблем, което въпреки този дизайн и някой от вас ще каже, че микрофона е доста далеч, бих казал, че Huawei са свършили много добре работа. Те казват, че има вътре вградена AI технология и аз напълно им вярвам, защото това вече не е първият продукт, който ревюирам и винаги са се справили много добре с този тип шумоизолиране. Съвместим с iOS, Android и Windows, което го прави абсолютно универсален, независимо какъв апарат използва. И не на последно място, поддръжката на две устройства. А сега да видим по-детално и дизайна на Huawei FreeClip. Слушалките се предлагат в два цвята. Черен и лилав. На мен, честно казано, доста повече ми допадна черния вариант. Дизайна, както казах, запомня се, някои биха го опречили на бижу, други биха казали, че това не е точно типичната слушалка, но повярвайте ми, в бъдеще все повече от този тип True Wireless слушалки ще имаме и Huawei като един истински лидер на пазара, разбира се, идва с модела FreeClip. Батерията 8 часа при активно използване, а в момента, в който сложите слушалката в техния кейс, ще имате до 32 часа. Разбира се, поддръжка на USB Type-C, което ви гарантира, че само след 10 минути зареждане ще имате още 3 часа разговори. Знаете, в днешно време на всеки му е късо времето и всеки бърза, леко зарежда, но пък да има изключително много ток. IP54 пък е стандарта, който поддържат тапите, което означава, че са пръско и прахоустойчиви. Въпреки това, кейса е пластмасов и не препоръчвам да го доближавате до вода в никакъв случай. Поддръжката на жестове е нещо, което изключително много ми хареса. 2 или 3 пъти при бързо натискане на слушалките вие ще можете да програмирате през апа Huawei Live какво да се случва. Така че определено препоръчвам да си го инсталирате, тъй като там имате и различни режими на музика. В заключение трябва да кажа, че Huawei FreeClip са едни наистина запомнящи се True Wireless слушалки. Със своя Open Fit дизайн определено ще спечели много от вас, които искат, използвайки тези слушалки, да се чувстват свободно, да чуват какво се случва около тях. Ако това видео ви е харесало
и имате интерес към всичко от света на смарт и мобилните устройства, то останете с канала на Yetel и поредното видео от Smart Review. Аз съм Дон Брутар и ще ви очаквам за още доза от същото.